От 5 години насам е традиция. Още в предния мандат започнахме този фолклорен фестивал Голяма Богородица в село Лехчево. Това е съвпада с традиционния събор на село Лехчево. Утре е петия пореден път, петия рожден ден на фестивал Голяма Богородица. Очакваме много самодейни състави. Около 320 човека ще бъдат. Вечерта за настроението на всички жители и гости на Лехчево ще пее Цветелина, така че поканвам всички гости и приятели и желаещи да видят това хубаво тържество да заповядат. Сутринта започваме от 10.